Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме GTA 5 синглплеер и днес, пичове, ще разгледаме един доста як мод, който е свързан с лов. Знаете, че аз много обичам да ловувам, особено в GTA. Сега съм маркирал едно от тези неща, които са за лова, а именно ето това нещо. То се пише даже на него Hunting, момент само да го намеря. Добре. Ето го, така. Ето го едното. Не знам защо са три по принцип само едно, това просто нещо е бъгнало. И сега ще отидем до там и ще ви запозная с мода. Добре, пичове, най-накрая стигнахме. Ако се чудите защо толкова много се блъсках, това е защото използвах буста и с него, знаете, просто става мазал. Така, имаме ли някакво оръжие? Така, нямаме. Добре, ще си взем оръжие и идваме ето до тази табелка, където като когато цъкнем, ми показва менюто. Hunt a boar. Така, coming soon. Все още го нямаме. След това имаме deer, което може би ние ще ловим, да, защото няма все още нищо. Имаме two deers, Bigfoot и такива други просто. И така, ще започнем. Айде, Enter, така. Започваме. Започваме ли го, я да видим, да. И в момента виждате, показвам и зоната къде има. И отиваме да ловим сърнички. Тук има една таратайка, която може да вземем. Всъщност, това е кражба, де, но има си я. Леле, то това ще се разгуби, бе. Така, да махнем радиото. И сега за едно такова $800 беше. Виждате, доми сядка. О, доге! Бум! Няма доге. За жалост. Да. Ще паркирам ето тук. Моят батмобил. Ще извадя снайпера. Ето ги бягат. Ой, стървах ги! Пак. Не ме бива за какъв. Трябва да бъдем тихи. О, зайци. Искам зайка. Обърна очи така. Тихо. Да, то не се чува като ходя, нали? Те убих зайчето и там. Добре, то не ми трябва, че. Не знам дали трябва да го върна трупа, или просто веднага като го бия ще ми даде. Сега ще разберем. Да. Чувам някакви звуци. Айде бе! Убихме го! Така. Сега какво трябва да го направя? Ете ме. Аре, брат. Нали трябваше да те убия? Добре. И сега. Пат. Еди, излязъл от окръга. Момент. Сега ще разберем. Убием още няколко. То пише за едно по принцип. Аз изобщо стартах ли мисията? Трябва да съм я стартнал, щом това ми го показва. О! Ето го. Е, това вече трябва да бъде моята плячка. Да видим. Самолет, те чувам. Ох, изгони ми животните така. Идвам до тук и... Добре, защо за бога? Кво? А, то ми е в червено. Това ли трябва да убия? О, добре. Не разбрахме какво трябва да убием. Аз имам няколко снайпера, но естествено ще използвам този.
Напрегнато е. А когато добавят и за голямата стъпка, мога да напишете в коментарите дали искате да ходя да я увия нея. И трябва наградата да бъде за нея просто невероятна. Купете самолети, кошарски, ще ми изгонят животното. Ох, мое ходи като бавен. А, ето го. Оум! Направо го удървихме така. Сега с ножа. Сега с ножа. Взех го. Е, той изчезна, добре. Сега трябва да го върнем, значи го вземаме. О, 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 чакайте, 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 чакайте. Аз сега наричам Сиралов. Дабъл, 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 къде е трипъл, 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 трипъл? Той чудо изчезна. Отъна в дън земя. Добре, никой не знае къде е. Яко е, че имаш определено животно. Но... според мен трябва да направя окръга малко по-голям. Що така? О, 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 о. Котка. Тиху. Вече няма котка. Така. Але, изтърпахме толкова много животни. Ние сме най-добрите хора на света. Няма по-добър от мен. Грижа се за майката природа. Да, гадим къде ми е таратайката. Давай, сине! Изкачвай! О! О! Плячка! Е, едната избяга плячка. Ще става и канибал, какво толкова? Да, качваме се в нашата бракма. О, oh, yeah! И 800 долара incoming! Чиста печалба в джоба. Бум. А това тук по принцип драго има май. Само че това тук май не драго има. Не знам. Или го има по друг начин. Така. Идваме тук. А чакайте, чакайте, трябва тук. О, офиса. Ето ги! 800 долара! Оу е, бичес! Забогатяхме. Така както виждате, скоро ще има още нови. Така че може да напишете в коментарите дали да си запазя мода. И когато го обновят, естествено да си имам на него. Запичваме, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите ви коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Бори чак с мен, ще си видим следващия клип. Чао, чао!